Март 2010 година, 12 души, от които 9 бременни жени, пострадаха след пропадане на асансьор в майчин дом в столицата. Август 2014 година, асансьор в София пропада в шахтата. Една жена загива, а друга е тежко ранена. Месец преди инцидента асансьорът е преминал техническа проверка. Декември 2018 година асансьор с сертификат за изправност пада в болница Света Анна във Варна. От 8 души в асансьора по-сериозно е пострадала една жена. А октомври 2018 година в Кърджали 72-годишен мъж загива на място, след като пропада в асансьорната шахта. Фаталният инцидент се случва, докато живущите в блока чакат техник след сигнала за повреда. По темата останете със социална мрежа. Десетки асансьори са спрени заради нарушения на изискванията за безопасност. Според Асансьорната асоциация обаче, неизправните устройства са хиляди. Позициите на бранша и на агенцията по метрологичен и технически надзор. Паникатаките – болестта на 21 век. За факторите, които ги активират и начините да се справим с тях, питаме клиничен психолог. 12 асансьора в жилищни сгради са спрени само за 3 дни заради липса на защитен щит под кабината им. Още 24 са спрени заради други установени нарушения. Мерките са в резултат от проверки на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор, а проверките са в резултат на сигнал от Българска асансьорна асоциация, според който у нас има над 90 000 опасни асансьора. По темата мой гост е главният секретар на асоциацията Николай Маринков. Изпратихме покани към представител на агенцията, но получихме писмен отговор, според който Държавна агенция за метрологичен и технически надзор заявява, че тези твърдения не отговарят на истината. Агенцията е внедрила и поддържа информационна система на съоръженията с повишена опасност, която включва информация за регистрираните от органите за технически надзор асансьори. През последната година дирекцията е извършила над 11 000 броя технически прегледи и проверки. Вследствие на тази дейност са спрени 73 асансьора. Един път на 30 дни, освен ако не е предвидено друго в инструкцията на производителите, се извършват функционални проверки от лицата, които поддържат асансьорите, а най-малко веднъж годишно на асансьорите се извършва технически преглед от лицензирани лица. Сериозни данни са това. 90 000 асансьори. Откъде ги имате? Ами, имаме ги от информацията, която е известна за произведените асансьори от държавния вече несъществуващ асансьорен завод. Той е затворен преди повече от 30 години така? И той е произвел 90 000 асансьора. Така. Освен тях, обаче, има и преди още този завод да заработи други асансьори, които са пуснати в България, т.е. на асансьори на вече 100 години, които все още имат такива функциониращи. Ако действително се прави тази проверка функционална и техническа, за която казват от агенцията, защо да са в неизправност или да са опасни тези асансьори? Защото има една инструкция на производителя. Този производител, който не съществува вече. И по наредбата за асансьорите трябва сервиза да се извършва според инструкцията на съответния производител. В инструкцията на този несъществуващ производител се изисква на всеки 15 години за жилищните асансьори, за нежилищите още по-кратки срокове, да се прави така наречения капиталов ремонт. Капиталовия ремонт означава, че огромна част от асансьора, над половината от асансьора, се изважда от шахтата, сменят се един куп негови детайли, които вече са за подмяна, а други се ремонтират. Нека зрителите ни сами да се замислят на техните асансьори, говоря за примерно в панелните сгради, да, най-общо казано. Старите асансьори. Да, старите асансьори. Дали някога те си спомнят техния асансьор да е спрян за, защото този ремонт ще отнеме седмица-две и да е бил изваден почти цели от шахтата. На най-новите такива асансьори е трябвало вече да бъде направено поне два пъти. Една скоба отварям, защото няколко пъти споменахте несъществуващ производител. Тези части, които трябва да бъдат заменени, ако производителят не съществува, откъде биха дошли, ако някой тръгне да прави този основен ремонт? Това е следващия проблем. Няма откъде да дойдат. Тъй като това е технология, това е, може хората си го представят като един автомобилен производител, който е произвеждал автомобили с специфични части, които са направени специално за този автомобил. И сега го няма този производител, няма кой да произвежда тези части и съответно трябва да се използват някакви заместващи, които реално правят асансьора да стане друг продукт и би трябвало да преминава през
процедура за... когато има такава процедура, така да се каже, се регистрира този продукт наново. Това не се ли случва? Това се случва много спорадично и по-скоро не се случва. Добре, тези специалисти, за които споменава агенцията, които осъществяват и функционалния и технически надзор, те слагат имената си, слагат подписите си под документите за изправност и за безопасност. Според вас, биха ли рискували живота на живущите в сградата така, с такава лека ръка? Еми, за съжаление, това е истината. Иначе въпросът ви е абсолютно логичен, защото в държавите от Европейския съюз, най-вече Западна Европа, няма дори в някои държави никаква регулация за асансьорите. Например, в Германия е така. Там няма абсолютно никакъв закон, нормативна уредба, която да изрично да регламентира асансьорите от 2010 година насам. Защото там, ако стане някакъв инцидент с асансьор, то тогава задължително се активира прокуратура, разследващи органи, полиция и така нататък. И винаги има някой наказан и някой виновен. Но в България никога няма за нищо някой виновен или наказан. И съответно целият ни бранш е свикнал да работи така, че винаги може да му се размине. Хубаво, че говорим на тази тема не по повод инцидент и дано да няма такъв. Да. Но според вас, с тези данни, които изнасяте, особено за старите асансьори, ако те не се ремонтират, ако не могат да бъдат адекватно ремонтирани, не е ли въпрос на време да се случи нещо неприятно? И какво е решението? Трябва всички да се спрат, да се подменят изцяло с нови? Разбира се, че е въпрос на време. За съжаление, инциденти се случват. Просто в момента не се дава публичност на тези инциденти, както имаше един период, в който се даваше много широка публичност на това нещо. А иначе, да, разбира се, че трябва да бъдат или модернизирани, се нарича при нас това нещо, т.е. да бъдат добавени устройствата за сигурност, които има един европейски стандарт, който описва рисковете при старите асансьори в Европа, включително в България, разбира се. И там тези рискове, ги наричаме ние, да, могат да бъдат устранени чрез модерни устройства за сигурност. Като, например, този щит, нали, за който се коментира в момента. За който след малко ще ви питам, да. Или, например, да се постави врата в кабината на асансьора. Това е решение за старите асансьори. Това е за старите асансьори, да. Тоест може да минат през една такава пълна модернизация тези асансьори. Разбира се, надлежната процедура, която казах, че трябва да после да бъдат направени, те са нови продукти реално, защото не са с оригиналните резервни части. Но състоянието на нашите асансьори, защото те са, както казах, най 30 години са най-новите, а реално имаме средна възраст, може би около 45-50 години на асансьорите. Те са толкова амортизирани, толкова вече материалът, от който са произведени, е грохнал, че... Ето това не трябва ли да установяват техническите лица? Би трябвало, макар че те гледат безопасността на първо място. Но, както казах, безопасността, тя трябва в годините да бъде повишавана. И това се прави абсолютно навсякъде. Не освен само този в Европейския щит, а и в Европа. Освен този щит, има в български тези асансьори, пак да ги наречем в панелните сгради, общо казано, са към момента им на производство, са липсвали просто като технология 39, поне 39, от устройствата за безопасност, които в днешно време са задължителни при нови асансьори. Това са 39 риска различни. И, както казах, това може да бъде направено, това се прави абсолютно навсякъде в цяла Европа. Включително в държавите от Западните Балкани, които не са членки на Европейския съюз, в Украина, ако щете, се правеше това нещо, или в Русия, в такива държави, които изобщо нямат нищо общо с Европейския съюз, правят модернизация постоянна. Разбира се, че в някои случаи обаче модернизацията ще струва повече, ако се направи както трябва, отколкото се подмени изцяло асансьорът. С модерен нов асансьор, на новите асансьори много им паднаха цените в последните десетилетия. И хората могат да имат нещо абсолютно безопасно и да не бъдем единствената държава в Европа, където хората масово изпитват страх от асансьори. Ако някой от нашите зрители е в такава ситуация, какво може да направи, към кого да се обърне, за да бъде осъществена адекватна проверка, евентуален ремонт или да бъдат взети необходимите мерки за безопасност? Еми, по принцип, към Държавната инспекция за технически надзор или Държавната агенция за метрологичен технически надзор, които са управляват инспекцията. Но, за съжаление, и това аз не го казвам, виждаме всички живеем в тази държава, че не само този орган не реагира адекватно.
говоря за десетилетия назад. А фирмите, които поддържат асансьорите в входовете, в блоковете? Към кого могат да се оплачат? Те не вършат ли работата, за която им се плаща? Вижте, по принцип, ако се сложат, ако има истински контрол, да. Абсолютно всяка една фирма, за да си запази бизнеса, стига да има тази цел, ще изпълнява всичките закони и всичките изисквания. Но на тях може ли да се разчита? Към тях могат ли да се обърнат? По принцип, да. Но въпросът е... Вижте, класически пример е... разваля се нещо в асансьорът, някакво устройство, което всъщност свързано с безопасността много често. Етажната собственост трябва да събере няколко стотин лева за това устройство. Те нещо се там размотават, така да го кажем. И обаче също бе недоволство, че не им работи асансьора, защото възрастен човек, инвалид, с количка или каквото ще е. Асансьорът, сервизната фирма се принуждава да го пусне. Без това. Та фирмата може да реши? Може, за да не си изгуби клиента, защото се появи друга фирма, която ще... Каква е йерархията? Фирма, инспекция, агенция? Да, точно така. Да, това е йерархията. Но пак казвам, за съжаление, ние вместо да имаме една държава, която да си изпълнява функциите и да просто да вкара правилата и да следи за тяхното изпълнение, нещата тръгват отдолу нагоре. В момента, всъщност, хората, това, което аз наблюдавам, сами осъзнават проблемът и сами започват да инициират тези ремонти, модернизации или подмени на асансьори, които би трябвало всъщност да са им вменени. И дори, друг случай ще кажа, какво можеше да се случи, какво би коствало, защото сигурно ще ме попитате. Този щит, например, въпросен, който струва примерно по 3 лева на семейство, цялата инвестиция, 3 лева на апартамент, 3, 5 лева, колкото ще е. 9 години дадоха срок, за да бъде поставен. Ами, за това време риторично го задавам този въпрос. Дали нямаше огромната част от хората да могат да съберат пари, колкото за един, може би, малко по-скъп мобилен телефон. Такива, каквито телефони имат по 3-4 човека във всяко едно семейство в джоба си и ги сменят през 2-3 години. Толкова би им коствало за 9 години, да ги съберат тези пари. За да имат чисто нов асансьор, за който няма да имат абсолютно никакви притеснения и никой няма да има притеснения. Казахте, че ще изпратите сигнал до Европейската комисия. Да. Възнамерявате ли го? Да, разбира се, ние това нещо задължително трябва да го направим. Просто сме длъжни като асоциация, която искаме да се гарантира сигурността на хората в България, но и на европейските граждани, разбира се, които идват в България. Европейската комисия със сигурност много сериозно се захване с това какви асансьори се пускат на българския пазар, защото има, за съжаление, имаме много индикации, много информация за асансьори, които се монтират, които не отговарят на европейската директива, която регламентира сигурността на асансьорите. И въпреки това те се пускат в България и работят по този начин. И това е много неприятно, че трябва отвънка някой да ни каже, да ни напомни. Вие сте част от едно по-голямо цяло и бъдете като другите, защото в крайна сметка това е стремежът на тая държава. И е за ваше добро. Благодаря ви много за това гостуване. Следим развитието, уважаеми зрители. Останете с нас и след рекламите, когато ще говорим за паникатаките. Запази усмивката на Зара. Кампания за набиране на средства в помощ на 11-годишно дете, което страда от тежко заболяване. Повече за това как да помогнем на семейството в борбата им за лечение, вижте в следващия репортаж. Зара е родена в 8-я месец с диагноза хидроцефалия. Вече на 11 години семейството се бори с трудностите, съпътстващи заболяването. Наложи се първа операция за поставяне на шънт в Пирогов и следваха още 9, общо 10 ревизии на шънт системата. Се наложи за първите 2 годинки. Горе-долу, да, първите 2 годинки имаше около 10 операции. От втората до сега има още 9 интервенции, които са правени в Истанбул. В момента Зара е в Истанбулска болница, където провежда рехабилитация. Това, от което се нуждае, е да не прекъсва процедурите, които са от особена важност за нейното състояние. 4 часова на ден, 6 дни в седмицата, рехабилитация, плуване, хранителна терапия и когато стане малко по-топло времето и кодна езда, така наречената хипотерапия, която и се отразява доста добре.
Вследствие на ежедневната рехабилитация, Зара прави вече първите си крачки. Края на октомври тя направи първи крачки с помощ от физиотерапевт, без да е в някакво специално облекло или без някакъв уред, което ме кара да не се отказвам все още, защото аз не очаквах толкова... Въпреки, че 11 години ги чакам тези крачки, нали? Не очаквах, че тя ще започне да движи така крачетата. Парите за рехабилитация на детето са непосилни за семейството и те се нуждаят от помощ. Физиотерапията и струва 33 евро за един час работа с нея, т.е. те са по-скоро 40 минути, нали, не са 60 астрономическо. Мисля, че беше 3430 евро на месечна база. Това са 104 часа процедури, които тя провежда. В момента тече кампания за събиране на средства, за да може Зара да продължи рехабилитацията си в Истанбул. Кампанията е заложена за една година физиотерапия. Някъде около 50 000 евро, мисля, че беше. До момента имаме около... Мисля, че последно, когато влизах в дарителската сметка, имаше около 35 или 36 000 лева, което означава на около една трета сме събрали сумата. Сметката, на която може да помогнете на Зара, може да откриете на сайта на Нова телевизия. Както разбрахте, за да помогнем на Зара, можем да посетим сайта на Нова телевизия. Там ще намерите нейната сметка. Сега продължаваме с състоянието, което много хора определят като пътят между чувството, че ще загубиш съзнание и това, че умираш. Увеличават се случаите на хора, които преживяват паникатаки. Мой гост е клиничният психолог Виолета Алсамара. Добър ден! Добър ден, здравейте! Какво е паникатака? Питам с ясното съзнание, че може би всеки я преживява по различен начин. Знам, че се бърка и с много различни диагнози и други състояния, но все пак има ли нещо, което я откроява и характеризира? Паникатаката е всъщност един симптом, един момент на силна тревожност, свързана с емоцията страх. Тоест в този момент ние изпитваме страх, силен страх от това, че ще умрем, от това, че ще припаднем, от това, от усещането за загуба на контрол, от физическите симптоми, т.е. страха с физическите му симптоми, сърцебиенето, с чувството на задух, изтръпване на крайници и всичките такива, които могат, нали, да бъдат вече разширени според човек и неговото усещане за себе си и за тялото. Колко дълго продължава? Може да варира, но да кажем, че пика на една паникатака около една минута, но може да остане и 30 минути. Честно казвам и в практиката си, и това, което, нали, и други колеги споделят, че може да продължи и до 2 часа дори. Но приключването на пика на силните усещания физически, след това има едно усещане за дълго изтощение емоционално и физическо и е усещането, като сякаш продължава още, нали. А колко често се случват? При всеки е много различно, но тук е хубаво да разграничим, че да ти се случи паникатака един път месечно, т.е. то може да се случи и след това да изчезне, но когато вече говорим за да се случва често, защото има при хора, които може да е 2, 3, 5 пъти на ден, може да е 2, 3 пъти в седмицата, тогава говорим за паническо разстройство, т.е. може да бъде поставена тази диагноза паническо разстройство. Работите ли с хора, които страдат от тази диагноза? Да, много. Много често се случва в кабинета ми да идват хора с такива. Такава симптоматика и вече може да им се постави и диагноза, нали, паническо разстройство. Какво разказвате? Има ли нещо общо между техните истории за начина, по който е започнало? Как са отключени тези моменти в живота им и какво ги е провокирало? Да, има едно нещо общо, което аз съм си извадила и това е и това, което те споделят, разбира се, и това е загуба. Много често има загуба. Дали ще бъде или някаква такава голяма житейска криза, може и всъщност, дори може да не е толкова голяма, но е загуба. Дали ще бъде смяна на жилище, смяна на работа, нали, то пак е вид загуба. Дали ще бъде загуба на близък вече, дали ще бъде заболяван, но е някаква загуба. Чувството на загуба. Почти винаги мога да кажа, че седи зад паникатаките. Има ли хора предразположени към това да развият такова разстройство, т.е. рискова група? Да, да кажем, че последните изследвания, които излезнаха, че жените са по-предразположени към паникатаки. Паникатаките по-често се срещат в така късното юношество, т.е. може би около преди 30-та година. Разбира се, има изключение, но това е така.
Другото, което е тази наследственост, но то по-скоро не генетичната обремененост, а това да гледаш, че някой има. Т.е. ако някой от семейството е страдал от паника, так или паническо разстройство. А може би това е основното. Другото, разбира се, стреса и, както казах, нали, травматични събития в живота. Да. До 30 години казвате, че преобладава възрастта на вашите пациенти или тогава започва... Не, да се... преобладава. Тоест, преди 30 години може да излизат сякаш тези симптоми доста по-често. Нали, наслед 30 години пак може да се получат паникатаки, но паническото разстройство е в късната юност. Винаги ли е било така или това наистина е една модерна болест? В... Можем да кажем, че е модерна болест. Ако трябва да бъдем честни, може би последните изследвания сега, нали, все пак да не конкретизирам, но това, което съм виждала, 90-те години е било депресията. Mm-hmm. Сега са повече тревожностите и паниката. Разбира се, начинът на живот, това постоянно да се състезаваме, нали, с новостите и да се актуализираме. И да се адаптираме. И да се адаптираме, си оказва влияние. Лекува ли се? Лекува се. Да кажем, че ако не, поне може да се намалят. Нали, може би няма да изчезнат напълно, може би все пак... Тревожността в нормалните граници, т.е. да се тревожиме преди предаване, да се тревожиме, когато закупуваме ново жилище, да се тревожим за децата си, е нещо нормално. Тя излиза извън граници, когато тогава тялото ни реагира, нали, по този начин и вече усещаме тези симптоми, за които си говорим. Така че може да се лекува, да. И част от лечението е всъщност, когато вече не се справяме сами, да потърсим специалист. Да започнем от това, възможно ли изобщо да се справяме сами? Да. Има все пак някои техники, които помагат да овладяваме симптомите. Например? Например, първата техника, която се сещаме, с тези едни стрес-топчета, които бяха много актуални преди години, надявам се и сега, първото нещо, което се получи силен пръстъп, е да започнем да стискаме това стрес-топчане. Това успокоява нашата симпатикова нервна система, когато съкръщаваме мускулите. Коремното дишане, така което си говорим, нашето естествено дишане, нали? Когато не сме по стрес, това е нашето дишане, също помага много за него. Другото, което е да кажем, че когато сме в силна паника, т.е. в силното усещане на паникатаките и сърцебиенето, например, паникатаките има нужда от движение, т.е. да станем и да се движим. Може дори да подскачаме, за да изравним усещането за сърцебиенето. Т.е. когато скачаме, вече няма да го усещаме като нещо ненормално. Нали, това е също един добър метод. Този метод, който е да пипнеш три неща, да погледнеш три неща, да чуеш три неща, също е доста добър. Тоест идеята е да се отделиш, да се средоточиш в нещо друго от физическо съпреживяване. Сетивата си да точно пренасочиш. Да. Аз съм чувала да също, че нещо, което докосваш, нещо, което помирисваш. Да. Имаш ли обаче силата в момент на паника, така да се сетиш за тези неща и да успееш да ги осъществиш? Ами, честно казвам, хората така функционираме, че когато го чуеме, дали ще бъде по този начин, дали ще отидем при терапевт и той в началото, нали, ще ни заучи, сега ще изисква време. Може би не всеки път ще се получава. И това не значи да правим всичките неща наведнъж. Нали? Ако преди ще работи с топчето, ще правим само топчето. Но може, да. Може би не всеки път. И това не бива да се определя, като се иска постоянство. Ако искаме да се успокоим, да се оттървем от тях. Ако не предприемем мерки, не вземем мерки на време, това паническо разстройство, как се развива? Може да се стигне и до, да кажем, други по-тежки, по-сериозни психиатрични заболявания. Има тази възможност, защото тази тревожност е някъде. Нали? Може да се стигне и до заболявания. Много е важно тук, като казах, заболяване, да се отбележи, че преди всъщност да се диагностицираме, че просто имаме паникатака или паническо разстройство особено, да преминем през медицинските изследвания, защото много често те са съпроводени примерно с проблеми с щитовидната жлеза, да се премине през кардиолог, все пак да се види, че там също всичко е наред. Че физически сме здрави. Установяваме, че не можем да се справим сами. Започваме психотерапия. Има ли лимит на сесиите? Колко време продължава лечението, ако можем така да го наречем? Много е трудно да се каже, защото е много индивидуално. Целта на психотерапията в повечето пъти е да разбере корена на проблема. Тоест, откъде и защо, кога се появи тези паникатаки, да ги осъзнаем, да разберем какво се случва с тялото ни в този момент, да научим техники, там също с терапевта, подкрепени, нали, от него, да ги овладяваме и лека по лека да започнат те всъщност да изчезват и най-вече корена. Сега има школи, нали, психотерапевтични, които доста по-бързо могат да се справят, като когнитивно-поведенческата хипнотерапия, която също доста добре работи в такива ситуации. Въпрос на избор, въпрос на индивидуалност. Точно така. Съвет към нашите зрители за финал.
Ами обръщате внимание на психичното си здраве, защото то е толкова важно, колкото и физическото. Върват ръка за ръка и няма как да ги разделиме. Много благодаря за гостуването. Ще се видим отново утре, уважаеми зрители, когато ще говорим за работещите бедни у нас и причините, поради които толкова много хора се оказват в неизгодната позиция да работят за доходи, с които не могат да покрият базовите си нужди. Ще ви разкажем и една вдъхновяваща история, тази на 19-годишния български продуцент, спечелил 5 награди в Кан. Бъдете с нас след новините в 15. Приятен ден!